Леле, како друг път. Следващата песен е написана през 1986 година. Комунизъм. Кой е роден тогава? И ти изглеждаш по-голям, брато. Ама мене още не ставаше. Него не ставало още. Аз тогава съм бил на една. Там някъде. Тази песен никога не е свирена на живо. Тая вечер и на нея ще е сефтето. Много сефтета тая вечер. Оригинално е измислена и написана от група Electric Shock, която вече не съществува, за наше голямо съжаление. Но той там дългокосия голия е бил барабанист в тая група още тогава. В момента кара втори повертет. И най-важното, тази вечер има рожден ден. Тази песен е колко става? На 200. Тази песен е специален поздрав за него. 20-12 минава, никакъв рожден ден не мога. Брой се, брато. То сега почва. Вижте как гледа. Той сега почва. Америка се гледа.
Благодаря ви. Чакай, бе, братан, сме свършили. Бис. Обещали са ми, уя! Тихо! Добре. Абе, къде ми се писта?